Наши гости ще бъдат Калин Захариев от Младежката организация на ГЕРБ и доктор Мария Фъртунова, директор на дирекция политика във висшето образование към Министерство на образованието, младежта и науката, с които ще говорим конкретно за идеите за реформи. За първи път самите студенти ще участват активно с мнение по реформата във висшето образование, но преди това нека чуем за една конкретна идея за промяна на системата, предложена от министъра на образованието Сергей Игнатов, която се очаква да влезе в сила в близките години. Една от идеите, заложени в предстоящите промени в Закона за висшето образование, е бакалавърската степен у нас да бъде 3 години, вместо до сегашните 4. Подобна промяна би била в синхрон с така нареченият Болонски процес в Европейския съюз, възникнал преди повече от 10 години. Целта е да се уеднаквят системите в целия съюз. В много държави вече съществува системата за 3-годишна бакалавърска степен, за 5-годишна магистърска и 8-годишна докторска. Министърът на образованието Сергей Игнатов заяви, че университетите в България трябва да са по-конкурентно способни. Предложението за по-къс срок на обучение в бакалавърска степен ще модернизира системата у нас. Демографският въпрос остава основен фактор, когато става дума за реформа в образованието. През 2009 година се приемат изменения и допълнения в Закона за висшето образование за поетапно попълване на капацитета на висшите училища. Това води до увеличаване на местата за прием с 10% за учебната 2009-2010, сравнено с предходната година. Но реално броят на хората в България на възраст между 15 и 24, в която се включват кандидат-студенти и студенти, намалява с над 93 000 през последните 5 години и тази тенденция продължава, сочат данни на Националния статистически институт. Според министъра на образованието, демографската криза налага реформа във висшето образование, защото скоро университетите ще се изправят пред недостиг на студенти. Той добави, че реализацията на студентите на пазара на труда, електронното обучение и по-гъвкавото финансиране ще бъдат заложени в реформата. И така, кампанията SOS Спаси образованието сега ще популяризира и разясни на студенти и граждани реформата във висшето образование. Това ще става чрез пътуващи SOS шатри с цялата страна. Какви промени се налага в висшето образование, ще разберем сега. SOS означава Спаси образованието сега. Това има нужда. Има нужда, определено. Кампанията тръгна от студенти, тъй като в Младежката организация на ГЕРБ са хора от 18 до 31 годишна възраст, т.е. повечето от тях са студенти. Няма нищо по-нормално от това те да подкрепят точно тази реформа в висшето образование, като според нас най-добрият начин това да се случи е да тръгнем, да стигнем до младите хора и да обясним защо всъщност искаме, например, работеща кредитна система, защо искаме всъщност да се раздели финансовото, чисто ректорското ръководство, академичното ръководство. И това правим с тези шатри. В неделя мина през конференцията с министър Игнатов, след което в 3 поредни дни, всъщност днес е третия. В София първо беше пред Националната библиотека, после Студентски град, днес отново пред Националната библиотека. Това само в София ли ще бъде? Не. Три поредни дни стартираме в София, но от утре всъщност 25 и тези шатри тръгват в страната. Ще обиколят всички 28 областни града. Колко време ще обикаляте? Ами това ще бъде до средата на месец март, когато всъщност ще имаме заключителна пресконференция. Идеята на тези шатри е ние да бъдем на пътя на младите хора, да не се налагат те да ни търсят, но просто ние да ги потърсим какво те искат да се промени, да им обясним защо не искаме да променим точно определено нещо. И тези всичките въпроси ще бъдат зададени към Министерството? Тези същите въпроси, всъщност оказва се, че ние мислим в една посока. Самата реформа, както е тръгнала в проекта на Закона за висше образование и това, което ние искаме е в една посока. Например, повечето от студентите искат практическо образование. Повече студенти искат реално действаща кредитна система, която... Но те останаха ли въобще студенти в България? Защото виждаме навсякъде статистики за демографски срив. Как ще решите този проблем? В момента студентите в България са 274 247 и са увеличили близо 10 000 за разлика от предишната учебна година. Демографска криза да, демографски срив да, но статистиката е тази. Статистиката е тази. Аз бих искала да подчертая, че всъщност... Но в тази статистика не са посочени възрастовите граници на тези студенти. Може да бъдат и на 50 години. Аз имам лично поне 10 такива приятели, които... Аз ще ви кажа още едни цифри. Значи, образователната структура на населението в България на възраст между 25 и 64 години, т.е. населението, което в възраст, която е способна да се яви на трудовия пазар, през 2008 година, край на 2008, изглежда последния начин. С основно и по-ниско образование са 22% и половина от населението. Със средно образование, забележете, 54
към 55%. С висше образование има се предвид университет с 18% и половина и с висше образование на по-ниска степен колеж са 4%. Това е с 0,4 пункта в повече, специално за хората с висше образование в тази възрастова група. Аз не вярвам много на тези статистики. Национален статистически институт, все пак институцията, която в България представя официално статистическите данни. Бих казала, че сте прав. Действително в момента и в Европейския съюз, и не само там, а и зад океана, се говори усилено за демографска криза и за демографски срив. Да, особено в Европа е много застрашително положението. В България това нещо го имаме от десетилетия. Този проблем с демографската криза. А другия проблем, който е свързан с студентите, е, че повечето решават да не завършат образованието си в България, да ходят в чужбина. Как ще решите този проблем? Как ще ги накарате тези хора да останат тук и да завършат висшето си образование тук? Ами ключовата дума, според мен, е привлекателност. И аз тук използвам така възможността да отправя призив и към младите хора, действително да ни подскажат кои са онези стимули, кои са онези механизми, които биха помогнали на Министерство да задържат младите хора. Атрактивност на учебния процес. На първо място бих казала учебни програми, свързани с съвременното развитие на науката и техниката. Все пак не бива на студентите в началото на 21 век да четем нещо, което се е случило преди 2 века, да речем в сферата на комуникационните технологии, което изобщо го е нямало. Или когато те са се развивали с този интензитет. Че много от младите, които завършат висшето си образование, след това не могат да си намерят работа по специалността. Да, и това е втория въпрос и може би тук с госпожа Зания Златанова, като говорихте, една от новите ключови послания на Европейската комисия е именно свързана с пазара на труда. Нови умения за нови работни места. Тоест, ние ще вървим към процес, образователен процес, който да бъде по-гъвкав, да бъде по-динамичен. Да станем по-мултифункционални. Добре, точно според така. вас първата спешна промяна трябва да бъде свързана с финансирането на университетите. По какъв критерий ще става това? Критериите ще бъдат няколко. Разбира се, един от тях ще бъде свързан с качеството на образованието. Тоест, ние да намерим онзи механизъм, който ще ни даде най-верния път. Ако един университет произвежда качествени студенти, тези студенти се реализират бързо и успешно на пазара на труда, да получават и по-голяма субсидия. И в момента в работната група именно работим по тази идея. Как това ще се случи? Казват, че висшето образование не е това, което е било. Става въпрос, че не са само мога да допълня нещо. Да. Интересно е, че когато ние се срещаме с студентите, те наистина подкрепят идеята, която гласи, че финансовото ръководство на висшите училища трябва да бъде разделено от чисто академичното. Защо? Защото аз идвам от университет, където знаете, студентските съвети, процент от субсидията, предвидена за самото висше училище, отиват при студентските съвети, но те минават през ректорските ръководства. Така че никога този студентски съвет в едно лошо работещо висше училище не може да бъде независим. Тоест той не работи за интересите на студентите, реално погледнато. Вътре се въртят едни и същи хора, това поражда и корупция. Всъщност голямата идея тук е да има прозрачност на управлението на чисто финансовата страна и чисто академичната. Другото нещо, което искат младите хора и това, което се предвижда в бъдещия закон, това е реално действащата кредитна система. Привлекателно образование, както вие казахте, това е освен нещата, които вие казахте, нали, и едно висше училище да предоставя доста по-голям избор от свободно избираеми предмети. Така че това довежда до гъвкавост. Например, аз уча международни отношения, едно висше училище ми предлага доста повече дисциплини в рамките на тази специалност, аз ще отида там. Нали? Това поражда и конкуренция. Тези промени ще влезете в закона? Да, тези промени ще намерят място в закона и аз ще бъда благодарна на младите хора, ако не на края на кампанията, на определени периоди по време на кампанията, те ни предоставят предложенията, които постъпват от тази тяхна идея. Добре. Благодаря ви за участието. Да се надяваме, че ще се повиши и качеството на висшето образование. По този начин ще задържим студентите тук в България. И аз мисля, че това е кадри да не ходят нашата основна идея и именно в тази насок. Наистина без качествено образование ние не бихме отговорили на съвременните нужди на пазара на труда в европейски мащаб.